магията звучи като Тиксо. Това беше Тиксо, аз видях. Добре. Реши ти. Как се казваш ти? Пепи, напусни. Преди време, на едно шоу, разказвам си шегите и от дъното на публиката се чува: слабо! Не става! Викам: тате, моля те, нали се разбраха? Намислете си една карта и ще ви я позная. Много бързо мислите. Двойка пика. Някой път ще стане. Избери си карта. И човек си избира карта. И той ще: сега ще я намеря. Намери си адекватна работа, Ирка. Хвърли високо картите във въздуха. Когато преброя до 3, едно. Но не се притеснявай, ти не си виновен. Не си виновен, аз те избрах. Има един, който отвори лаптоп и работи. Повишиха ми заплатата с 3% тая година и аз съм дигитален номад. Ти си дигитален чикиджия, извиняй, беби. И се правиш, че имаш бъдеще. Нямаш. Щом се возим на един самолет, дето ще литне или нема литне, нямаш бъдеще, брат. А ти би ли пробвал с някое животно? Като един истински магиосник прави и с гълъби. Готово. Ето, не може да го видиш. Оглежда ми се, провиквам, а не знам дали ме човека. Има ли терорист тука? Ще помогна! Няма терорист. Те не се возят на такива тъпи самолети.